Стигнах ли до някой туплик, изваждах мюрето, а свободния край на фитила вързвах за някое дравче и пусках животното във водата. А то се гмуркаше, махаше с крила и дори подхвъркваше. И такива силни викове надаваше, че се чуваше из целия край. Аз стоях скрит в тръстиките и душата ми ставаше меланхолична. Мислих си за светите места. Мислих си, а защо птиците летят все на юг? Имат ли си и те свой Божи гроб? Като същински облаци се носеха птиците и макар, че летяха бързо и рязко сменяха посоките, нито веднъж не съм виждал някоя птица да блъсне друга. Ей, това човек не може да го подреди. Това само Божиите и природни сили могат да подредят тази мити подредба. Да, изведнъж мирето става неспокойно. Започна да се мята на всички посоки. Като че ли викаше за помощ своите побратими и посестрими. И тогава мирето се отлепи от земята и полетя към мамещото голято. Може би мюрето ще поскита с дивите патици, ще дивее, докато му се дивее. Един ден няма начин да не се върне. Така е, уважаеми зрители. Надеждата крепи човека. Уважаеми телевизионни зрители, току-що в нашото студио влязоха активистки от Движението за издирване и подпомагане на скитащите животни. Те ще вземат отношение по повдигнатия проблем за изчезналото мюре Павлето. Този случай не е единичен. Много често се случва даже мюретата да напуска стопаните си примамвани от дивите патици. Ето защо не само Дунавът, ами всичките плата и тръстиги около двете страни на реката са пълни с лутащи се и скитащи безцелно мюрета. Всеки що годи опитомен човек чувства естествена близост към дивото. Да, така е. Това всеки от нас не е отличен опит. Нашата група за подпомагане и спасяване скитащите животни е решила да организира един огромен рок-мюре концерт. Като едновременно се озвучават и осветяват двете страни на реката с принадлежащите към тях блата и тръстики, където именно се крият мюрета. Yes! Искаме да вярваме, че скитащите мюрета няма да останат безразлични към нашата инициатива. Здраве! На мюретата! Това не е нашата първа инициатива в тая насока. Не, няма и да бъде. Миналия месец организирахме същия